През тези години се чувствах само първи места, нямам нито една загуба. Много съм доволен от мене и само първи места получавам. Обаче за следващата година си мисля, че ще продължавам същия успех. И не знам дали ще продължа напред и си мисля, че ако продължа тъй успеха, ще вървя много напред.